Здравейте, сега съм тук да ви разкажа за това каланхоре. Когато го взех, беше толкова изпощено и занимарено от самите цветове и беше като цяло вора. Здравейте, помните ли това каланхоре, което ще ви покажа в началото в клипа? Вижте го в момента. Дори ще цъфти. Вижте колко добре излезе. Ето и тук нови пъпки. Прекрасно. На мен много ми харесва резултата. Ще продължавам да ви показвам още и още. Вижте, хора, резултат от може би около месец. Какво се случва тук? Видите, пъпките вече са почти на отваряне. Излизат нови. Добре, всичко се развива по плането. Тук има пъпки, нови листенца, вижте какви дребни има. Така че наистина мисля, че всичко върви окей. Поне на този етап. Ето тук виждам, че излиза нова пъпка. Скоро ще се пукнат, виждате, че има вече големи. Много добре, много добре. Аз лично много ми хареса така хой, въпреки че беше по-умряло. Се радвам, че го има голяма красавица. Виждате, че има напръскано, но това не да ги пръскам с водата. Ето ги.